коледните и новогодишните празници наближават и затова реших да си взема тези интелигентни, така наречени лампички за уха. Това е от марката Govee. Втора версия на лампичките. Разликата мисля, че е само в поддръжката на матер, което гарантира лесната интеграция с други производители и автоматизация. Версията е 20 метрова, вярвам, че имаше и 30 метра. 200 лампички, работи с, както казах, чрез матер, може да се конектне към Alexa и към Google Home. Това е кутията. Това е модела H70C4. Ето какво има в кутията. Хубава кутия, добре изглежда. Постарали са се определено. Нека да видим какво има вътре. Посреща ни Merry Christmas надпис. Хубава, доста е красиво определено. Тук са сигурно инструкции. Които аз много не чета. Особено за лампички. Добре направено, постарали са, пак казвам. Инструкции за монтаж. Хубаво навити на тази ролка. Тук е зарядното. Така, това е зарядното. 3 ампера, 5 волта. Контролерчето на лампичките, конектора за зарядното и самите лампички. Няма друго. Така. Ето как изглежда. Зелен кабел. Пак статистика. 15 вата е. Не е много. Произведено в Китай, разбира се. И ето ги. И ледчетата. RGB плюс бяло. Добре изглеждат. Сложим зарядното. Не може да се сбърка. Може, ама ако искате. Гумичка има, за да не влиза влага. Така изглежда. Мисля, че имаше някакъв рейтинг. Влага. За влага и за прах. Май няма. Но със сигурност няма проблеми, що има такова уплътнение тук. За навънка. Не под дъжда, разбира се. Заради контролера. Така.
Включвам го. Много хубаво свети. Дали ще го фане камерата? Може да работи без приложение, но то така се обезмисля цената. Отиваме в маркета, изисква регистрация, разбира се, приложението Govi Home. Така изглежда. Има плюсче. Добавяме го. Не знам как H70 C4 беше това. Ето го. 20 метрова. Включваме се Bluetooth, разбира се. Намери го. И това е общо взето сдвояването с лампичките. Иска Wi-Fi мрежата. Пишете си паролата. Свързва се към интернет в момента. Ето. И вече статусът тук го пише. И вече може да контролирате самите лампички. Виждам, че има за яркост от 0 до 100, което е супер яко. Общо взето може да правите абсолютно всичко с тези лампички. Може да слуша музика от телефона в околната среда и да ги синхронизира като еквалайзер. Може да сменяте как да светят режимите, може да сменяте и намалявате или увеличавате скоростта, с която мига, интензивността. Общо взето няма нещо, което да не може да прави. Приложението наистина е необятно. Ето изгрев. Видях, че може да си снимате елхата и да ви посъветва как да пуснете лампичките на нея. При първоначална синхронизация с телефона може да ви поиска да апдейтнете фирмуера. Общо взето са доста интелигентни лампички. Това е най-малкото, което могат да направят през телефона, разбира се. Музика, най-различни, има таймери, ефекти. Със сигурност няма да покрия всичко. Ето, може да се синхронизира, когато слушате музика.
да ви будат лампичките, абсолютно всичко. И най-хубавото е, че има матер поддръжка, което, както казах вече, може да ви помогне за автоматизация и интеграция с други производители. Има роботче, което ви съветва какви ефекти да слагате. Доста хубаво изглеждат. Просто изключително аз също ги разучавам заедно с вас, така че едва ли ще покрия всички възможности на лампичките, но най-важната е за интеграцията Google и Alexa. Мисля, че ще е доста интересно. Ще направя някакво кратко клипче около Коледа, там като направя украсата. Но за момента изглежда добре. Има някакво внимание са направили хората. Както казах, това е втора версия, което значи, че се развиват. Не държат на стара слава. Някоя сцена, така по-сериозна. Фестивал, Крисмас, парти. Камерата няма да ви да хване със сигурност красотата, която виждам в момента. Хелуин. Готини са. Не харчат много, 15 вата, нищо не е. Ето нова година. Най-различни, то може и да се свалят даже. Различни теми. Може да си правите тема. И така. Общо взето супер са. Купих ги от европейския сайт на производителя. Ще сложа в линк в описанието. Ако някой иска да може да си го вземе оттам. Дойдоха за около 10 дена. Нещо такова беше. Бързо идват с Speedy. Първоначално е DHL трак номера, след това Speedy го поемат по средата сигурно някъде и така. Не са ефтини, но пък могат да се ползват не само за Коледа. Това е малко зеленото, ама те са го направили за уха, така или иначе, но може да се ползва и за други неща, не само за коледното дръвче. Това не е ревю, опознавам, просто няма да направя ревю такова, защото това е наистина необятна материя тук, като гледам, може да си сваляте всякакви работи. Теми постоянно има и така нататък. Това е просто запознаване с тези интересни лампички за уха. Не са ефтини, но пък според мен си струват. Ако ви е харесал клипа, праскайте палци нагоре-надолу и до скоро.